Mami, ние на какво сама? Ой, сега да ще останалите, докато ви рисуват, ще започнем игрите и какичката като нарисува един, ще извика следващия. За да не ви караме да се отърчавате. Така. Всички ли сте шукви мен? Кико! Както чухте първата песничка за животинките, вие всички сте голями, има и по-малки. Сега ще ви проверя дали познавате много добре всички животни. Познавате ли? Обаче ще ми казваш. Така. Така, искам всички да си затворите очите. На всеки един от вас ще сложа маска. И няма да издавате той какво животно е. Много е важно. Какво казах? Да не казваш какво животно е. Това без да се изкарвате. Тихо, тихо. Без да издаваш нищо. Ама не знаеш ли? Не трябва да му казвате какво животно е, той сам трябва да познае. Да. Затвори се очите. Без да ги отваряш. Това животно не го знае. Тихо. Не подсказвате, докато не ви кажа. Не му подсказвай. Браво, сега е време на момичето. Ево и сестра ми карти прави. Тя ги е правил много. Не си говорите между вас, като не кажете. Що избягаме? Но може ли когато играем да оставим храната и столчета? Лифт на чешмата, отива и бързо на чешмата, тая моква. Много добрички всички. Така. Сега ще водим това лабубо, сега ще дойдеш. Стоите така. Елате. Така. Не се издавате. Я елате всички, застанете един до друг с маските, да ви снима господина тук. Застанете един до друг. Сега само да я снимат. Я се почнете да ви снимат с апарат. Почнете се. Искам най-хубавата усмивка да дадете. О, колко си красива! Много си хубава. Върни се, лисице. Много пиете тук, бе. Много пиете. Добре, снимахте. Така. Хайде да подскажем и всеки да познаем какво животно е. Твоето животно яде кокошки. Какво животно си? Хитрата? Хитрата? А твоето животно яде мед. Какво животно си? Мечка. А ти си царя на животните. Да. А ти си един малко такъв ленив. Там на Зоотрополис. Зоотрополис, дето говори... Където говори бавно. Знам ли си го? Аз съм... Браво! А тя как ще ни подскажете какво е? Дива котка. Дива котка, какво си? Как да го кажа? Ти... Котка с ресни. Където е оранжево? Шарена котка. Шарена котка. Да, с черно и зелено. Айде кажете коя е първата буква. Ти? Тигър. Браво. А я да видим той какво е. Какво яде неговото животно? Банан. А ти откъде знаеш, че яде банан? Ти видя ли се? Защото не ги ме казал, че
приятел, ще стоиш ли? Чудесно, имаме и нови приятели. Дошли са, повядайте при нас. Давай, ти позна какво? Марио, ево те рисуват. Добре, Що? Добре, и сега имаме. Къде живее, господине? Къде живее тигърът? Къде? В Дум-Дум Сахур! Къде живее този Дум? Отидете рисува какичка. Един по един ще ходите. Добре, я ми кажи ти, къде живее тигъра? Подскажете и малко да големите. На едно място, където има всякакви диви животни. Кое е това място? Браво, в джунглата. А къде живее маймуната? Къде може да видим маймуна? Аз бих казала да сяга. Ето я първата маймуна. Добре, а Царов, господине, къде живее? Царов? Е, там където и дивата кокка. Вие сте по-малко. Той е на 10 и той. Аз съм на 19. Аз съм на 6. Можете да четете. Аз съм на 6. Я не видя кои от вас могат да четат. Аз мога да чета на арабски. Сериозно? А можете ли да играете футбол? Да, може! Моя футбол е малко повече, само ще ви малко да науча. Моя футбол е малко. Ето тук ще бъдем. И аз се наредете преди един за друг. Един за друг. Виждате, трябва да оцелите 100. 100. Е, да оцелите главата ми. Само стотака. Който ми оцели главата, му взимам 100 лева. 100 евро. 100 евро остава там. Давай, кои си? Давай по-силно, трябва да го закрепиш. Браво! 100! Кой е следващия? Чуйте, този, който хвърля, казва кой да е следващия. Давай, пъргаш. Я елата и вие голямите малко да ми се действате, ти вече си хвърляла лайки. Е, така трябва да го хванем хубаво да го хванем. Хвърля сега. Така, на 3 хвърляш силно, без да удряш батонците. Дайте и още един опит. Дайте и пак да хвърля. Давай. Силно. Давайте на следващия, дайте на батонците. Давайте силно. Супер! Я дайте на маймунката. Давай! Давай! 100! 80 е добре. Дайте на нея.
Дайте на Банка. Давайте. Дай на Банкото сега. Кой има? Да си най-големия. Дай. Айде сега. Чак си, но. Айде, давай да се научиш, тя не е хвърляла. После ще ядете и пиете. По принцип оцелиш, да, оцелиш до така. Дайте на тези, които са участвали, дайте на това момиченце. Лисичката. Андрей? Айде се говорим като животни. Виж краси, как се считаме ли го за 100? 50. О, не е хвърлял. О, не, пак ме моли. Помощ! Удари! Колко се? 40. Ама не виждате нещо много интересно. Тук имаме минус 20, никой не го цели, защото излиза от играта. Оценете тук, хора! Оценете, ще получите плюс 100. Ще те изгоним! Давай! Колко цели? 100. Дайте я на момичето. Срам ли те? Генче, о да пълна топката. Така правиш. Айде! Май беше града. Града беше. Дай на Дайте и на малките. О! Колката е там. Давай те. Айде, давай. Ай, Мартине! Това беше много. Ето, давай. Браво. Давай. Лев пен. Тръгвам си. Бачана, къл пълни топката. Да. Моли се, моли се! Стойте. Айде, Айде, баскет! пълни топката. Сега е много важно нещо. Ще се опитате да вкарате топчетата. Слушай, моя кош може да си ходи където иска, мога да ви лъжа. Така че внимавайте. Добре, къде бегаш, бе? Айде, кой е първи? Хвърлям топката и който я хване. На 3 хвърлям топката. 1, 2, айде пак ще опитаме. На колко годинки ставам детенцето? 0. Значи на 1 хвърлям. 0. Ето! Ще опитам още един път. На 6. На 7 хвърлям. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 6, 7. Давай! Благодаря ти, Мелпен! Оттам. Камериста, тя го Ще забера. даваме! Давай, с който я хваща.
Хайде, елате. Изчакайте, хайде да извикаме другите дечица да се случая. Дечица, хайде, елате. Виж как се рисува към обичето. Виж как се рисува. Кой герой обичате? Той обича коли само. Ела виж, Някаква кола на той има тук. Ела виж, коли. Хайде, продължаваме. Аз ще пълна топката. А ти? Айде види сега как ще се е. Аз съм 1,50, ама той няма зле. Колко си са? Повече си от мен. Ева колата, бе, Така, аз пълням топката и вие трябва да оцелите коша. Нали казахме на 6? Добре, почнем. 4, 5, 6, 6, 7! Давай! Давай! Сега се е събудил. Не, сега се е събудил и се е кисел. Давайте какво стане, кой прави кош? Я да пусна малко. Искате ли музика за настроение? Да! Коя да музика? Боби, Почва И музиката. опитвате се да оцелите. Който иска да отиде при каката да го рисува Hello, girl. What's your name? давайте! What's your name? Yes. 7. 6, 7, 6, 7. 6, 7, 6, 7. 6, 7, 6, 7. 6, 7, 6, 7. 6, 7, 6, 7. 6, 7, 6, 7. 6, 7, 6, 7. 6, 7, 6, 7. Do me every day. Be you mine. Maybe Saturday. Do me every day. добре, няма да те мисля. Хайде!
Хайде, давайте. Да видим кой пее. Кой стара най-много? Аз не разбрах кой е най-добрия. Браво! Коя е следващата песен? Я да ви чуя. Коя песен? О, последния, любима ми е. Да пусна. Казвайте, колко слушай бедни брат. Коя песен ще любима и аз не, те не ми дават да. Кажи коя песен да му пускат, бе. Коя? Добре, пускаме колкото знам. Абе, как гледаш? Така. Той харесва и пак. Да направим една лека дискотека, а? Айде, така. Айде, момичета, да танцуваме ние. Хайде, дайте ми топката. Бях много сте добри, няма да почна да играм. Всички влизаме в въженцето вътре. Да не се обесят, стой. Всички вътре. Вътре всички. Така, играли сте музикален стол, нали? Не, защото има и по-малко. Така, танцуваме си, пляскаме с ръчички, играеме, танцуваме и когато спра музиката, веднага излизате от въжето. Този, който остане последен във въжето, гори. И така да остане само един победител. Печели първа кръга. Екскурзивно това е. Готови ли сте? Айде. Ръцете горе! Горе! Браво! Качаме като зайчета, можем ли? Браво! Сега да ви видя сега. Пъса! Ами то винаги опашките първи горят да ви кажа. Айде смущаваме и махни лаксичката там в жълтата. Мислите вътре. Давай! Може ли да ти спускаме? Айде, даваме ти още един живот. Айде. Даваме ли му живот? Добре, айде, той ще ви пляска. Ти само шуми и гледаш кой лъжи.
Добре, айде. Скачаме! Ти кой чакаш? Влака ли? Минава ли влак? Да! Качвай се. Как Отивай да ядеш пица. Ама ти вече си във влака. Иска се кажат. Браво. Айде. Ела, бе. Чакай. На кой? Вие сте. Sigma boy, когда я девчонка хочу танцевать с тобой. Sigma boy. Ще ви пусна по-бързо. Стоп, влизайте. Айде. Вие сте. Gangnam Style. Знаете ли танца? Как покажи? Скачай! 밤이 오면 심장이 뜨거워지는 여자 그런 발전 있는 여자 Айде! Видят се! Изде се kopli изгоря. 커피 식기도 전에 원샷 때려서 밤이 오면 심장이 터져버려서 И пари са тук. Айде, момченце! И колко ми никога не влака да биете. Ти го изпусна вече. А как спостах дата той? Нека си да обесите нека. Стоп! Ще го убиете. Айде. Опа, гангам. Кой е твой герой, бе? Опа, Gangnam Style. Gangnam Style. Ей, аз трябваше да спирам, бе. Право, аз ще си се качил на влака и си излиза от него. Всички ли сте на рисуване? Дечица, има ли някой, който още иска да се рисува? Айде, отивай. Другите продължаваме. Опа, Gangnam Style. Айде, останахте само двамата. Айде да видим кой е победител. 여자 이때가 И Сигуря, тя спечели. 여자 가볍지만 웬만한 노출보 И Сигуря, тя спечели. 다양한 여자 그런 감각적인 여자 Айде да видим кой ще е първия победител. Алекс! Той пак слезна от влака. Това се ракия! Хайде, ракия! Ракия! Хайде! Вие двамата камък ложите хартия. Може да хартия. Раз, два, три. Айде! Весела Коледа и щастлива нова година. Алекс, много е силна, бе! Браво, бе, браво. Алекс ли спечели? Ти не си губил, ти не си губил никога. Дайте ми въжелцето сега. Как така?
музика. Когато спра музиката да мръзвате, трябва да направите най-смешната физиономия. Трябва да ме разсмеете. Ако не ме разсмеете, отивате да ядете пица, ягоди или каквото има там. Така, готови ли сте? Я да видя коя песничка ще ви хареса. Така, танцувате. Преди песента 5 секунди не мърквате. 5 секунди. Айде. Танцувай, скачай. Браво! Как танцуват кокошките? Едно, две, три, четири, пет. Как танцуват кокошките? Я да видя как танцуват кокошките. Кой е най-веселата кокошка? Кой е най-готината кокошка? А коя кокошка снесе яйце? Я да видя. Браво! Оп! Едно, две, три, четири, пет! Давай, много ме се правиш, давай! Ракира! Едно, две, три, четири, пет. Браво! Ти много ракия пиеш, Майя. Едно, две, три, четири, пет. Прави кокошката. Браво! Има и петлета. Кой снесе яйце? Я да видя. Къде е яйцето? Браво! Кой може да имитира лудата жаба? Я да видя. Я вижте жабата. Искам да я имитираме. Браво! Искам да имитираме жабата. Кой скача като жаба? Браво! Браво! А сега така. Ракия!
сте добри. Успех. Има ли някой момиченце, което може да пее? Кой знае тая песен? Знаете ли я? Коя песен искаш да изпееш? Кое? Чапа, чапа. Чапи, чапи, чупи, чупи, чапа, чапа. Чапи, чупи, чапа, чапа. На котка, на котка, на котка. Той иска на Фики, на Фики. Фики иска. Той иска Фики. Чипи, чипи ли? Да, ми дамата иска детски. Чипи, чипи иска. Да. Пускай му да мога да пее на ръке. Вика, че няма да иска. Някой знае ли на Мона? Неки чека, бе. На Мона знаете ли някоя песен? Коя? Коя е новата? Коя? Лидло. Да, бе. Лидло. Давам. Тази ли? Айде. Аз я харесвам. Айде. Искам да ви чуя. Айде след нея продължаваме с още една игра. Айде. Всички ще я пеем. Айде. Ще съм нежна като цвете жива за любов. Не ви чувам да пеете. Нека ти давам чур, просто чур. Цветле море шарено. Цветле море шарено. И така си готина. Аз съм роза без бодри, чуя лунни мисълци, свечи няма да боли, слънце грее. И така, минаваме към следващата игра след малко. Всеки ден една и съща. Сърце ще предам, лесно ще си простя, за всяка моя дума, дето тебе наранява. Калино, цветле море шарено. Калино, цветле море шарено. Калино, цветле море шарено. Женцето, аплодисменти. Ти ще ми кажеш ракия. Сега папира. Айде, сега опъваме женцето. Отиваме натам. Така, разбрахте играта, нали? Минавате под въженцето, ние ще го сваляме, ще става все по-трудно. Но най-важното е само в една посока, за да не се огриете. Изчаквате да минете всички и тогава всички се връщате. Нали? Айде, по-добре, тук да слушаме да Слушайте баткото. Слушайте баткото. Айде. Той ви казва откъде да почнете. Айде. Като кажа старт, тръгвате. Като мине рекламата. Сега почваме да пием ракия. Готови ли сте?
не се ударите в дървото. Мяу, мяу, мяу. Мяу, мяу, мяу. Мяу, мяу, мяу. Мяу, мяу, мяу. Аз съм малко кученце, Сваляме. кой не познава. Свалянето, което бау, всяко куче прави. Бау, бау, бау. Бау, бау, бау. Бау, бау, бау. Сваляме още. Бау, бау. Не трябва да докосвате въженцето ми. Айде, принцесо. Може да паузите. Аз съм малко пиленце, Общо взето ще избършаме пода и си тръгваме. което пи, всяко пиле прави. Пи, пи, пи. Пи, пи, пи. Още надолу. Давай. Той е в междучасие. Бръмбърче, кой не ме познава, правето е което бръм, всеки бръмбър И последно, още надолу. бръм, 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 бръм. Давайте, давайте, давайте. Много лесно било. Давайте. Айде. Аз съм малко мишленце, кой не ме познава, Браво. всяко мишле прави. Мяу, мяу, мяу. Сега нашето въженце ще стане една много гладна змия. Вие трябва да поскачите и да не я настъпите. Който го хапне, ти не спря да ядеш и да пиеш ракия. Айде! Скачаме! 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 Скачайте, зайчина! Змията е много гладна! Много е гладна! Много е гладна! Много е гладна, да знаете! Много гладна змия! Мали толкова гладна змия не съм виждала! Ще ви изяде всички! Кой не ме познава, ето и което пък, всяко жабе. Айде! Квак, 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 Много лоша тази змия! квак, квак. Аухо! Абе, тая нашата змия май не е отровна! Аз съм малко щъркълче, кой не ме познава. Давайте, давайте! Тя доста ви закапа, найде ще направя, че не виждам. Тя е обединила предите си и е по-малко плоска. Кой е получил сами? Какво стана с змията? Сте мъртви, май. Беше страшна весела. Поръчах си. Изморихте ли се да скачате? Хайде, още малко. Не слушай, ма. Принцесата се казва. И как се казва? Чули? Марули! Писате с Марули. Браво! Джули. Беше пирата. Кажи кой пират, брат, кажи кой пират. Няма да ти кажа, но на Джули Марули сайта ще ги покажа. Стига с теб. Джули Марули, питаме в играта. Джули Марули, започваме самата. Джули Марули, усмивки на лицата. Джули Марули. Принцеси Канадски пристигат сега. Вижте ме, Рапунцел, дългата коса. Папан пристига с мотора. Спайдърмен изкача от балкона.
Айде, стига толкова, че ви се зависят, нали? Пинете малко водичка или сокче. Пускам ви голямо междучасие 5 минутки. Ultra beats on the track. Да не го бутате! Не го бутате!
Имам си рожден ден. Рожденика майка целува Стич. Усещаш ли? Браво! Тя се мести сама, бе. Деца, Стич на мама, толкова май ще бутнеме. Да. Се мести сама, Айде тук да застанем. Хайде да застанеме. Да видим Стич къде ще застане. Ей, там стоиш Стич и не мърдаш. Ама що? Тя се мести сама. Айде всички да се наредим за тортата. Аз съм тук. Сега за тортата. Айде всички с деца, заставайте да се снимаме. Всички деца да застанат за снимка. Хайде всички. Ей, тя се мести. Всички Стич. Да, всички. Зеле. Гледайте насам. Зеле. Морков. Стич вече е във футбола. Закрещен. Тука. Хайде. И сега идва най-хубавата част. Я оставете Стич заедно с рожденика да духнат свещичката. Тук застане само двамата с Стич. Хайде. Чакай, бате, чакай. Ела е тук застане. Ела те тук да се снимат. Много време да е. Хайде, снимайте ги. Айде, бате, виж, мама. Хайде, Лола. Хайде всички. Happy birthday! Айде, пейте сега Happy birthday! Я да пеем всички! Айде! Happy birthday to you! Митко! Happy birthday! Happy birthday! Happy birthday to you! Хайде! Хайде! Happy birthday! Не ви чувам! Пляскаме с ръчички! Браво! Не може да го мажете тази торта, съжалявам. Не може. Честит рожден ден официално, да е жив и здрав, да порасне голям и много ще бъдете с него.
Живи и здрави да сте всички, всички и само хубави породи. Браво, браво. Който иска да се снима с дебелия Стич? Айде, мама, аз ще взема. Айде, кой иска, пиши. Който иска да се снима? Браво! Снимахте ли се с най-готиния Стич? Защото идва време да ядем торта, торта, торта! Бързо всички да сядаме и да чакаме най-вкусната торта. Всички ще ви... Искаш ли да кажем нещо на нашите родители? Ще пожелаваме да е жив и здрав, да пораснеш голям, много да се гордеят с теб и да си все така сладур. Поздрави от нас и от Стич!